ципърска копалица, 11 тактов размер, с 4 фигури отделно. Всяка фигура е по 8 такта, като първата повтаряме едно и също нещо. Първа фигура е следното нещо. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три. И това е 8 пъти. Тя не е лесна. Втора фигура. Почваме с абсолютно същото движение. Ще изиграя цялата, после ще разбия на части. Имаме раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Повтаря се два пъти. Бавно. Започваме с абсолютно същия първи такт, както първа фигура. Виждаме се? Като движението ни. Стъпка, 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 плитка, стъпка. Стъпка отпред, локти и прибираме. След това, сега ще направим това виждането. Имаме 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, чукче наляв, 3, те набиване с десен. След това имаме пак две плитки, като на първото малко трябва да забавим кръка. 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Втора фигура е цялата тази. Трета фигура. Правя отделно. Имаме 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Пак 4 такта. Влизаме навътре. Стъпка, стъпка, 3, 4, 5. Раз, 2, стъпка, клопка с 10. След това се връщаме назад. 1, 2, набиваш, 4, 5, 2, 3, 4, 5. Така според бавно ли е достатъчно? Окей, според мен. Четвърта фигура. Цялата е прав, после по-бавно. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Пак 4 такта. Имаме като финалче. 1, 2, 3, 4, 5. След това пауза. Раз, 2, стоим на едно място. 3, чукче, 5. Раз, 2, 3,